Здрасти! От днеска започва моята ваканция. Направо къде ще ходим? Полша, Краков. Мисля да остана там една седмица и да споделя с вас моите усещания, нещата, които виждам. Ще се опитам да запиша едно кратко travel видео, малко влог и така. До нови срещи! Здравейте! Паркирах колата на специален паркинг тук в Кипър, Никозия. От тук има автобус, който ще ни отведе направо до летището в Ларнака и оттам вече ще се насочим към Полша. Ето го автобусчето. Трак. Така, до скоро. Тъй като знам, че много хора се чудите как стоят нещата с дроновете, летищата и така нататък, затова го правя това влогче, да се види, че всичко е наред. Значи носи със себе си 4-5 FPV батерии, липо, един Nazgul 5, очила DJI V2, ремонт контролър, батерии, много истории. 2 GoPro-та, 4-5 батерии за тях, батерии за ремонт контролера. Също така имам Mavic 3 Classic с 2 батерии. Летището в Кипър. Никакви проблеми. Никой няма никакви проблеми по никакъв начин. Предполагаме така в целия Европейски съюз. Ай, братлете, чао, до скоро! Здрасти, пичове! Ето го нашия шофьор. Уредихме се. Hello. Срещу 25 евро от летището до Краков, което според мен е много добра цена. Идеална. Проверих интернет. Повечето хора искат 29-30. Сега ще ми кажат коя е една от най-известната храна в Полша. Супа. Суп. Yes. For me супа. Zupa name Żurek. Żurek. Yes. Зупа Żurek. And pierogi. And пироги. Ще ги пробвам тия двете неща, и пироги, и зурек, и ще ви кажа какво е мнението ми по темата. Но аз знам, че полската храна е много зелено, много приятно. За пръв път идвам в Полша и ще има още впечатления в най-скоро време. И така, както ви обещах, сега съм в апартамента. Ето тук белия апартамент. Всичко е с кодове, работи, отключване, заключване. Искам да ви кажа, че апартаментчето е така доста готино. Много приятно. Има си телевизор. Спалнята отзад. Има още едно легло. Мога да се каже, че е добре. Много прилично, приятно. За тези, които се чудиха, ето ги, дроновете са тук. Всичко мина през митнически контрол. Абсолютно без никакъв проблем. Преминах границата. Повече хората са окей за тия неща. Нямате никакви грижи. И да ви кажа, ще ви остава и ще се видим пак утре. Очаквайте продължението, защото ваната ме чака. И така, приятели, айде,
До скоро, до нови срещи. Всичко най-хубаво от мен. Не забравяйте да се забавлявате, да си изкарвате готино времето. Стойте в канала, очаквайте продължението, всеки ден ще се е по-интересен. Днеска това беше пристигането и така като гледате какво имам на масата, искам да ви кажа, че нещата ще стават все по-интересни. Айде, чао от мен!